Хайде сега. Let's go. Тунг-тунг Сахуров срещу балерина капучина. Балерина капучина. Ми. El amor de capuchina asesiendo. Y la de música. La. Brr. Patapim. Ballerina cappuccino. Балерина капучина, бомбандино, крокодило. Не знам. Нещо. Често казано. Искам да видя Да, това искам да видя. Балерина капучина срещу балерина капучина. Балерина капучина. What the fuck? Блюберини, октопусини. Бомбомбини гушини. Бурбалони лилулоли. Трипи тропа. Тралалело тралала. Поркоди. What the fuck? Трипи тропа. Трипа. Балерина капучина. Bye. Ciao.